Гъбата Рейши е това. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, Диди, град Лом. Може да се обадите при интерес на 0889 89 30 98. Намирам се на шосето в сградата на Общинския пазар в град Лом. До 12-етажния блок. Може и на място, който от Лом да дойде. Гъбата Рейши се препоръчва при нарушени функции на имунната система, съпътстваща терапия при болни от рак на стомах, черен дроб, бял дроб, кожа, при заболявания, предизвикани от радиация, намалява негативните странични ефекти от химио- и лъчетерапията, при алергии и вирусни заболявания, при заболявания на сърдечно-съдовата система и повишен холестерол, при хипертония, нарушен сърдечен ритъм след инсулт, инфаркт, при възстановяване след тежки операции или заболявания, при нарушение на адаптационните способности на организма, хронична умора, слаби нерви, страх, безпокойство, нарушен сън и даже при епилепсия, помага при кръвосносяването на мозъка и крайниците, помага при язва, гастрит и облегчава болките в стави, кости и мускули, подпомага всички органи и системи на организма. Ето ги, 9 бройки са ми по поръчка и платени. Гъбата Рейши е известна като божествената гъба на дълголетието. Доста често тя се сочи като най-доброто природно средство за използвано от китайските лечители. В състава и влизат доказани 119 вещества и терноперноиди, ароматни вещества, които имат противовъзпалителен, антираково и антивирусно действие и противовъзпалителен характер. В Япония и Китай гъбата Рейши се използва практически за всички заболявания, особено високо активните полизахариди, съдържащи важни микроелементи, като органични гермини, селен, калций, желязо, калий, натрий, манган, цинк, аминокиселини, белтъци и други. Гъбата Рейши се смята за царят на адаптогените със силното си действие, по-силно от женшена, и се приема 2 пъти на ден по една, а за профилактика по